Страх ме от хората. Страх ме от улицата. Страх ме от света. Здравей, как се казваш? Ивелин Иванов. На колко години си? Почти 18, 17. От колко време си в институция? Откакто се помня, няма 15 години. Как се стигна до там? Как се стигна? Просто това, че нямам родители и че нямат възможност да ме гледат и от така започва пътят ми по институциите. Разкажи ми каква е твоята гледна точка за центровете за настаняване на семейства и каква е разликата в домовете за деца с по-голяма бройка и с по-голямото насилие? Аз насилие наистина за тия 15 години в институцията толкова не съм видял. Тоест, даже тук в този център, в който съм в момента, може би на много неща съм се нагледал, но не и на това. Много научих, много разбрах, но не и насилие. Не. Да. Какво е отношението на хората към вас, на външното отношение? Значи, съдейки по отношението, лично на целият персонал, тук отношението е безупречно. Ама наистина не, че да се представяме такова, напротив, безупречно е отношението и даже интересното е, че към персонала окей, обаче към децата то е нормално, всяко едно семейство ще има такова неразбирателство. Така че между децата няма разбирателство, но това си е, пак казвам, във всяко едно семейство. Добре, попаднах на една твоя публикация, че си открил своите родители. Разкажи малко повече за твоята майка, как я намери, къде я намери, какво ще случи, как ли си да разпространиш тази информация, че си открил майка ти от толкова много години в институция? Как открих майка ми? Открих майка ми по следния начин, с много желание. Значи всичките тези години аз, ако трябва да бъда честен, още от осиновителя ми, който вече съм осиновен, нали? Няма да казвам име на осиновителя, защото, още при него тогава съм наевал и пищял за истинската ми майка. Т.е. тогава съм бил на 4 години и до 5 годишна възраст. И за тая една година при него съм викал, пищял името на майката. Тоест, още от тогава аз я търся. И затова се мотивирах и амбицирах точно тази година, защото годината е 2020 и реших да е като дата 10-10, за да си я запомняща и година, и число, и срещата на майката, но да се върнем точно по какъв начин. Чрез директора ми тук, той най-много ми помогна, каза името на институцията, в който се намира майка ми, дом за пълнолетни хора с умствена изоставеност, точно така, в град Баня. Обаче аз само единствено се обидих от това, не е от към лично нещо, но обидих се, че не дойдоха с мене част от персонала или някой, който ме гледал толкова много години, да дойде там и да види среща как се осъществява с майката. Съдейки по това, даже аз хубаво се похвалих и реших публично да видят всички, включително и вие. Направи го, защото нещо, душата му отвътре ми се късаше и трябваше да споделя на хората, съдейки, че половината хора там ме знаят, че съм без родител. И всички се зарадваха, че открих тази майка. Но от една страна, ето сега, последната една седмица, започвам да се замислям, дали не съм сгрешил, дали всъщност искам да я познавам. Ето тези мисли сега ме въртят и така. Зададе ли въпроса на майка ти, който мъчи абсолютно всички деца в институции, когато за пръв път да видят майка си толкова много години? Зададе ли въпроса защо мен и каква е причината да вземеш това решение, за да ме оставиш на всяка Коледа и Нова година да бъда сам без и на всеки мой рожден ден да бъда сам без твоята подкрепа, без майчината обич? Виж какво е сега гадното.
че аз реално преди да я видя, тогава си имах едни предварителни такова очаквания и то няма как да разговарям с нея на тези теми, т.е. не искам да казвам гадна дума, ама е разговор между тъп човек. С шизофрения жена малко е сложно. Тя разбра ли, че ти си им казваш, тя има умствена изостаналост? Ами, вижте сега, очакваше да дойде сина ти, даже аз, качвайки се с колата там, нали, бях изпратил по почтата моя снимка, за да види визуално как изглеждам. Видяме как изглеждам, нали? На снимката и вече самия ден аз слизам от колата и виждам снимката е така, както я държи в ръцете си. И тя я държи и реално не разбра този образ на снимката, че този е наживо. И през цялото време там и от персонала и там шофьора и обясняват, това е синът ти, това е синът ти, това е синът ти и вече благодарение от толкова много натяквания и казвания, тя вече някак си осъзнава, че сега водим видеоразговор с нея. Даже не знам по празниците как ще го бъде, се ми си изкъсна при нея, но с болна жена малко трудно, нали? Сега и по празниците се чуваме, по-скоро ще се чуваме по празниците с нея, но на видеоразговор всичко. Присъствено ми се иска най-много за първи път да празнувам рождения си ден с нея следващата година и то пълнолетие. Последен въпрос. Сега като напуснеш тази институция, тук е Центъра за настаняване от семейен тип, на къде? Ами на къде? Аз сега реално погледнато се занимавам с доста неща. Като например ораторство, актьорство, както каза и директора преди малко, с